Здравейте! Представяме ви оградна система от нов тип. Оградното пано се състои от WPC дъски, които влизат в специален канал в алуминиев стълб. Оградните дъски или ламели са с клик-лак система, при която всяка дъска влиза в следващата. Това ги прави изключително здрави, стабилни и плътни. Предимствата на този иновативен тип огради са много. Те могат да бъдат монтирани или демонтирани много бързо и лесно. Също така оградните дъски могат да бъдат наредени разделно, с отстояние една от друга или плътно. Оградните ламели са устойчиви на атмосферни влияния, водоустойчиви, пожароустойчиви, също така имат и UV защитен слой и не задържат мухъл. Оградните пана са лесни за поддръжка и не събират прах и не променят цвета си с времето. Нашите огради са с алуминиеви стълбови, които са изключително здрави и нераждаеми. Те са специално разработени, за да може оградните дъски да влизат плътно в тях без луфтове. За повече информация посетете нашия сайт 5build.bg или се обадете на посочения телефон.